Mit Aufschlüsse. Ja. Das ist jetzt schon zu sich. Ach, guck mal, so breit ist immer das meiste schon mal. Dauer. Unexpected terror. Fuck. Oh, for fuck! Bruh! Dreamcatcher. Okay, take this! Oh! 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 Same. Oh, actually, some more toys. I won't get you some letter. Used as a training ground. What the fuck? What the f***? Ничто! Гледах я! I mean, I guess you should make a Fred barrel. You're good people, you know that? Джонатан, okay. Продължава да го стреля. Тя го стреля. Тя го мрази остане. Осъзнавам, че това ще бъде дистракшн, той така че ще става на него. Че, е, не ми мърда камерата, но... О, боже. No fucked up nation. Excuse me. Я могу. Окей, така, това под това дърво. Fuck out of here. Има пакети, има пакети. Трябва ти факен кола да рейс, бе. Бодеки, мога да излъ... Чай, кое ли си? Пака на Тлограда. О, куче! Той е фъкинг... Той е... Той е кърст, ти виждаш ли? При мен не е така. При мен е колата просто вкара да лъпто половина в кадъра. Ломао! Саш! Репортира! Ломао! Сега какво виждаш? Просто колата е закажена за камиона. Оу. О, не, nevermind, слез. Лично пак. There were a pack of okay. Просто какъв какъв vibrant word е думата? Тирис. Ау! Карах. Да, кай да бъде. Ел! I can't even fucking join. Не. Кърк! Йова, тебето човек, къде ме те върхмат? Кърк! Всичко окей!
Miss. Както направих сега и ще мъзга. Уау! Брим! Янке! Брим!